15 ноември 2024 година, ден на четенето. Ще прочетем глава първа от една чудесна книга Малкия принц, триезично издание на български, френски и английски език. Глава първа. Когато бях на 6 години, видях един път прекрасна картина в една книга за девствената гора, която се казваше "Преживени истории". Тя представляваше змия боа, която гълта диво животно. Ето копие от рисунката. В книгата се казваше: змиите боа поглъщат плячката си цяла, без да я дъвчат. След това не могат да помръднат и спят през 6 месеца, докато храносмилат. Тогава дълго мислих за приключенията в джунглата и на свой ред успях с цветен молив да нарисувам първата си рисунка. Моята рисунка номер 1. Тя беше такава. Показах моя шедьовър на възрастните и ги попитах дали рисунката предизвиква от тях страх. Те ми отговориха, че защо една шапка ще предизвиква страх. Моята рисунка не изобразяваше шапка. Тя изобразяваше змия боа, която храносмилаше слон. Тогава нарисувах вътрешността на змията боа, за да могат възрастните да разберат. Те винаги имат нужда от обяснения. Моята рисунка номер 2 беше такава. Възрастните ме посъветваха да спра да рисувам как изглеждат змиите боа отвън и отвътре и да се интересувам повече от географията, историята, смятането и граматиката. Ето как още на 6 години изоставих прекрасната кариера на художник. Бях обезсърчен от неуспеха на моята рисунка номер 1 и на рисунката ми номер 2. Възрастните никога нищо не разбират сами, а за децата е уморително постоянно да им обясняват. Така че трябваше да избера друг занаят и се научих да пилотирам самолети. Летял съм по-малко навсякъде по света. И географията наистина много ми послужи. Можех да различа от пръв поглед Китай от Аризона. Това е полезно, ако човек се заблуди нощем. През живота си съм имал също така много срещи с голям брой сериозни хора. Живял съм много при възрастните. Виждал съм ги от много близо. Това не подобри много мнението ми за тях. Срещнах ли възрастен, който ми се струваше малко по-прозорлив, го проверявах с моята рисунка номер 1, която винаги пазех. Исках да видя дали наистина разбира, но винаги ми отговаряше:
Това е шапка. Тогава не му приказвах нито за змии боа, нито за девствени гори, нито за звезди. Приспособявах се към него. Говорих му за бридж, за голф, за политика и за вратовръзки. И възрастният биваше много доволен, че се е запознал със също така разумен човек. Приятно четене на Малкия принц. Една любима книга на малки и големи. 15 ноември, ден на четенето.